То път трябва да го вадиш. Свене, сом ли бе? Не може да се разбере още. Извади го да го покажем. Михни се на камерата се. Дай да покажем сома. Как да го покажем да го еба. Така ще го покажем. Така. Така. Малко бодна се, ама то за опашка. Какво да го правим? Така. Вижда ли се? Трябва да се вижда. Много хубаво. Сега. Сирджи. Много. Ето. Късмета обаче на човека. Закачихме го с двата бобера на неговия човек. Правейки тук, вика мамичката му дева, ако ме удари тройката го разцепи. Не. Само с едната е била. Имаше опасност за такова. С една тройка ли само? Да, бе, Имаше опасност да прирежете конец. Това е, аз за това виках. Не за друго. Защото се прирежи, рибата заминава. А? И 8 сезон. Много хубаво ги фаща. Да, много. Тук специално на жребче, от друга не мога да кажа. Имам го също чупищ обаче. Тук на жребеца пускам го на 100 метра. Много хубави риби хванем. 32 според мен. Щом казваш? Виждате операция по мерене на сом. Много голям специалист си, бе. Ти с тия системи, аз съм виждал. Това не е да снимали, бе. Как бе? Как? Гледай как ги вързваме, бе. Само бай турбалон. Вижте го това момче, той това е учил. Вале. Аре бе, умре човечето. Напред ще излезе. Чисто напред ще излезе. Чакай да го присвърля на... Аз в момента правя система, ще го спра. Отдолу трябва да хвана чекло. Какво ще го махне? Да не се вижда лъжа. Да видите го на ръката. Не, гледай. Тук има някакви кори, да ги махнем, тук ги филил тук. Лошо. Вътре има тук Я виж ли някой воблер да няма? Трохта воблера, бе. Тъй ли? Той се усъмни много здрав. На кой воблер му е ударял? Той каза, бе. Той каза, вика това властно на мен. Дори си го от джоба. Го се вижда. Чакай да го избера. Няма да го даваш, Валя. Ще задната тройка тяка и... Коно, това на клипчето се вижда. Всичко се вижда, да. Чакай, да не бърза. Няма, ще се избърша разсвеча. Ей! Какво се разгармя направо? Работа стана направо ужасна. Да, времето е. Правя клип. Снимай. Снимай сега. И те искам да го видиш. Чакай. Дебела по-голяма и от тебе. Добре. Аз снимкаш направя. По-дебела е от тебе. Добре. Значи бе я е храна. Опашката пак. Опашката. Кажи дигни опашката. Няма да дигни опашката. Не. Завъртя обратно и така. Какво ще правят? Добре. Какво ще правят? Трябва друго това. От едната тройката от друга. Пред крилете не може да го дигнеш. Много красив. Готов ли си? Ето това е. Айде. Бро. Готов си. Чакай. Задръж. Ма не седи като гардероб.
Окей. Или че нещо? Добре. Тя водата е достатъчно студена. Студена е водата. Пържи картофя. Ще прави клипче. Давай, снимай, бе. Готово ли? Да. Има снимки Ай. достатъчно много. Така. Готово ли? Да. 38 така. Сега пържи картофя. Ще прави клипче. Давай, снимай, бе. Готово ли? Да. Има снимки достатъчно много. Айде бе. Така. Да. 38 така. Добре. Да, има напасти в живота. Брате, но Да. само секунда. Гледай как ще плува гадинката, гледай. Стоп да направим и аз какво. Давай. Аре, готов си. Давай. Готов? Да. Браво. Май не ще да се отива, ма. Не ще има точно не имеш. Ще е уморен. Сигурно ще момиче. Не ще питаш баткото да ги момиче и момче. Ще фане правото. Ще фане той. Напред, назад. Дай го напред-назад малко. Няма, той ще влезе. тръгне. Няма, потегли. Ще тръгне, къде ще? Опа. Айде да откина. Айде. Ей, бат. Това е. Ето, Пляскайте всичките. Браво.